Здравейте! В първия клип ще ви разкажа как станах продуктов фотограф. Всъщност, продуктовата фотография ме намери чрез нескончаема последователност на обстоятелства от миналото в моя живот. Като всеки малък човек, и аз исках да стана пожарникар, полицай, летец, по-късно поисках да стана готвач, фотограф и човек, който се занимава с графичен дизайн. Всъщност, аз станах по професия строгар-фрезист, профил студена обработка на металите, завършил механотехникум. След това записах висше образование в технически университет, пак специалност насочена към металообработването и уредостроенето, естествено не завърших. Как започна всичко за мен? Всъщност, то започна много отдавна, някъде през 1986-1987 година, когато майка ми донесе в къщи един тиган с тефлон. Имаше един такъв етикет с едно яйце. А от другата страна имаше едни иконки, които тогава не знаех, че се наричат иконки, както ги наричаме сега, а се наричат пиктограми. Тогава насам винаги тази картинка ми се е въртяла в главата. През годините, когато учих в механотехникума и в университета. И като всяко нещо в живота, едно нещо води към друго. През студентските си години започнах да работя в една рекламна агенция, където имах възможност да се уча от собственика и сина му, които бяха фотографи. Те не ми даваха да пипам фотоапарата, че аз се бях беля като малък. Той сега съм си беля, но така малко по-разумна. Дълги години попивах от тях как снимат нещата, които правим за рекламни брошури по-късно, както от тях, така и от един техен приятел Генчо Петков, също известен български фотограф. От него съм видял много неща в зелените си години. По-късно се преместих в друга фирма, в друг град. Там шефа ми също беше фотограф и дизайнер. От него също научих много. Краси Мирчев се казва човека, собственик е на Полипрес в град Габрово. Общо взето, там видях първия дигитален фотоапарат Олимпус. Не мога да се спомня кой модел, но бях е така. Ходих да снимаме за една реклама на томатено пюре. Това ми беше първата комерциална задача за храна. Беше интересно. И общо взето, така ми се стече живота, че в един момент нещата ми се завъртяха около храната, снимането и дизайна. Мисля, че това е достатъчно за мен, че започваме да си говорим за фотография. Другото нещо, което искам да ви кажа е, преди да си говорим за фотография, е уважавайте продукта. Продукта, който ви изпраща вашия клиент, без значение какъв е той, вие трябва да му обърнете нужното внимание, да дадете най-доброто от себе си, за да получи този човек най-добрата снимка, на която вие сте способни. Защо? Ми много просто. Всеки продукт изкарва за този клиент определена сума пари. С тази определена сума пари този човек плаща заплати, осигуровки и семействата на неговите работници се изхранват, както и самия той и неговото семейство. Без значение какъв е продукт. Може да е някакво винче, което се завива на гърба на гардеробите и никой няма да го види, но дайте най-доброто от себе си. Той може да е производител на боза или на чушки. Какво значение има това? Снимайте и се раздавайте. Най-после ще си говорим за фотография. Преди да натиснете спусъка на фотоапарата, трябва да го натиснете тук. Т.е. кадъра да ви се появи в главата, да знаете с каква техника разполагате, какви технически възможности имате, какви познания и какво трябва да постигнете в края на цел. Затова обмисляйте си много добре кадрите, без значение дали ще снимате продукти, дали ще снимате портрети или ще снимате природа. Примерно при снимането на природа трябва много добре да познавате метеорологичните условия в даден район. През отделните сезони как се изменят условията, как се променят на даденото място. Например, има много хора, които снимат природа и то успешно. Ако някога сте се замислили защо, най-вероятно те са подготвени. Знаят къде, какво, защо. Същото нещо е в продуктовата фотография. Тук трябва да знаете една снимка на бял фон ли трябва да я направите. Тя ще се композира ли после в Photoshop с нещо друго.
като фон, като маса, примерно, или нещо подобно. Тези неща трябва да ги уточнявате с клиента си. Трябва да знаете и ще има ли някъде в снимката, ако не е на бял фон, лого, текст, такива неща. И най-важното е тези неща да ги скицирате предварително и да ги комуникирате с вашите клиенти. Успех! Другото нещо, което искам да ви кажа е... Не знам дали осъзнавате колко олигофренско човек да има YouTube канал, в който да се говори само.